Госпожо Робева, помните ли господин Мочков? Е, господин Мочков не помня, но Мочков, Мартин, помня. И кой може да го забрави? Поне той, който познава Мартин, или който поне е бил известно време с него, а камо ли да работи с него, просто не може да го забрави. Мартин е особена личност, но той е личност наистина. Той е един човек, който рее някъде из небесата, мечтател до голяма степен и много талантлив. Много. Аз ставам на 50, но душата ми е на 20. 50 години не навършвам само аз, навършва и моята сестра. Ние сме близнаци и сме излезнали от една утроба от моето мале. А мале означава мама. Така че празникът и за нея, и за моята майка. Мартин Мочков е роден заедно с сестра си Теодора на 19 ноември 1973 г. в град Плевен, в семейството на Натка Томова и Величко Мочков. Хора дълбоко свързани с народното творчество. Майка му е певица, а баща му помощник-хореограф в Северняшкия ансамбъл в Плевен. Сигурно заради това и Мартин е свързан цял живот с народното творчество. На 12 години започва да танцува в самодейния състав Мизия, а на 17 го взимат в Северняшкия ансамбъл в Плевен. Ами с Мартин Мочков се познавам от 1992 година. Аз постъпих 90-та година в Северняшкия ансамбъл, той дойде малко по-късно, 1992. Горе-долу около година работихме заедно като артист, балетисти и изпълнители. Не остава дълго в ансамбъла, защото влиза в казармата в школата за запасни офицери, също в Плевен, която се намира на Баира срещу тях. Там му обещават да създаде ансамбъл, но поради неизвестни причини не се получава. За сметка на това му предлагат да стане военен, но той отказва. И от тук нататък, след казармата, животът му е изцяло свързан с танца и с българския фолклор. Мартин постъпва в Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в Пловдив. Още от самото начало той показа изключителен талант и любов към българския фолклор. Разбира се, за никой не е тайна, че неговата сплав, неговият талант идва от семейството му, което се занимава от години с български фолклор. Но този талант избуя в годините в неговото следване и прерасна в едно изключително творчество, което имаше зародиш в часовете по хореографска композиция и режисура, които след това прераснаха в танцови произведения. И тези танцови произведения толкова добре се позиционираха в танцовата общност, че намериха своят път и на професионалната сцена. Едно от тези произведения се надявам, че ще видите тази вечер, Запас, което беше произведение от втори курс от неговата работа, камерен сюжетен танц, което направи изключително впечатление на комисията, на неговия водещ преподавател професор Петър Луканов, на мен като асистент и на професор Даниела Дженева, която го покани в ансамбъл Тракия да постави своето произведение. Мочков не само поставя един-два танца в ансамбъл Тракия. Той остава там на постоянна работа. Този негов първи пловдивски период му донася в няколко последователни години първи награди на Чудомировите празници в Казанлък за хореография и постановка на танци. През 1999-та постъпих в ансамбъл Тракия като диригент на хора и там го заварих като колега. Много интересен човек, много интересен творец, много интересен хореограф, който за мен лично, това е много важно, умее да слуша музика.
Умее да разпознава, умее да я разчита. Има вкус към това. От 2000-та до 2003 работи в трупата на Нешка Робева National Art, известна просто като шоуто на Нешка Робева. Там поставя няколко емблематични танца за спектаклите Два свята и Орисия, но за тях след малко. До голяма степен той ме водеше. В смисъл, той ми разкри Димитър Малинов. Той ми разкри неговата литература. Мочков е човек, който е любознателен. Той иска да знае. Той е една енциклопедия във фолклора. А пък майка му е разкошна певица. Познавам Мартин Мочков от 2000-та година, когато работихме заедно по изграждането на спектакъла Два свята. Съвместната ни работа ще я запомна с многото весели моменти, защото той е един човек с неизчерпаемо чувство за хумор. Добре, а ти защо напусна шоуто? Колко години беше ти в шоуто? 3 години. Ако бъда по-точен, 2 години и 8 месеца. Родиха ми се едни прекрасни деца. Майката, която роди нашите деца, Мариана Атанасова. Първо се роди Надежда Мочкова, след това и след 5 години и Анна Мочкова. И се принудих да се грижа за семейството си и да се прибера в Пловдив. Като съответно се върнах и в ансамбъл Тракия като артист-изпълнител. През 2003 Мартин Мочков се връща в ансамбъл Тракия и работи там до 2017, когато осъществява още едно завръщане в родния Плевен, в Северняшкия ансамбъл. През 16-та година се наложи смяна на ръководството на Северняшкия ансамбъл, където с конкурс бях избран за главен художествен ръководител. В този момент нямаше хореограф. Мартин Мочков беше танцор в ансамбъл Тракия. И тъй като се сетих, че за един потомствен, доста талантлив танцор, и го поканихме с тогавашното ръководство, с директор на ансамбъла, за хореограф на Северняшкият ансамбъл. С него сътворихме доста хубави танци, написах музика за него, цял спектакъл направихме от Мегдана. 2011 го поканих да дойде като хореограф, той не пожела в Северняшкия ансамбъл, но по-късно, преди 2 години, станах директор, той вече беше тук, поканен от предното ръководство и вече хореограф на ансамбъла. Какво да кажа, чудесен творец и човек. През всички години Мочков поставя танци и цели спектакли в различни краища на България. Дори създава фолклорни клубове за любители. Особено ползотворна е работата му с ансамбъл София 6 от София, Шарено герданче Търговище, фолклорно шоу Феномени Варна и много други. Щастлив съм, че успяхме заедно да направим 2 танца, които така не слизат от сцена, доколкото знам, и се радват на добър успех. Един е за София 6, който се нарича Флоричика, а другия е за Северняшки ансамбъл Иван Валев, град Плевен, който се нарича Българка бяла тракийка. С Мартин Мочков се познаваме от 2000-та година, когато с него за пръв път работихме по спектакъла Два свята. След това, през времето сме имали възможност отново да работиме по различни танци, както с танцов ансамбъл София 6, където направихме 2 танца, Гроздобер и Розобер. След това за Северняшкия ансамбъл Плевен танца Чуда. И общо взето поддържаме с него непрекъснато както професионални, така и приятелски взаимоотношения. За мен и за танцорите на ансамбъл София 6, Мартин Мочков е един уникален талант и творец, оставил незабравима следа в нашите сърца. Съвместната ни работа започна през 2012 година, когато го поканих да направи танците Розобер и Гроздобер по музика на Георги Андреев. Няколко години по-късно, заедно с композитора Димитър Христов, сътвориха един от любимите танци в репертуара на нашия ансамбъл, танца Флоричика.
Още с първото включване на този танц като част от конкурсна програма, ансамбъл София 6 бе удостоен с Гран-при и спечели наградата за новосъздадено произведение. В ръцете си държа тази награда и искам с най-искрени чувства и огромно уважение и по повод 50 годишния юбилей, заедно с танцорите на ансамбъл София 6, да я връчим на нашия приятел господин Мартин Мочков. За огромно съжаление обаче аз и част от ансамбъла няма на България на 25 ноември и наградата ще бъде връчена от моя баща, господин Нестор Несторов. С Мартин Мочков ни срещна съдбата, творческата съдба. Трябваше да поставим Българи от старо време като оперета. И вътре трябваше да има много танци, много ритуали, много народностни движения. Мартин и аз не се познавах, но ние се доверихме един на друг. Мартин слушаше моите идеи и ги провеждаше практически в танци. Прекрасна хореография. Не само ги провеждаше, Мартин ги довършваше, доизмисляше и затова крайният продукт беше нещо, което зарадва всички ни, което всички ни участвахме с удоволствие. Защото Мартин Мочков за мен е не само хореограф, той е поет-хореограф, художник-хореограф, творец, философ-хореограф. Всичко. Творец. Мога да кажа, че той е един изключително креативен творец, с много нестандартно мислене, много енергичен, така както е познавач в детайли на фолклорната специфика, на същността на характеристиките, на детайла, на стилистиката, така и пък от друга страна много иновативен, с много нестандартно мислене, въобще отворен и така винаги ми е било много приятно и много провокативно да работим заедно. Бяхме близки с неговия татко и той фактически е наследил това, което е научил от татко си. След това в академията и като танцор, изпълнител в ансамбъл Тракия, ансамбъл, Северняшкият ансамбъл и след това като хореограф. Така че той има обширна дейност, която не мога да повторя. Накратко ще кажа, че той е един изпълнител, който познава всички наши области, но неговата голяма и любима, това е неговата област северняшки фолклор. Там той е много силен и всички негови произведения, комбинации, съчетани технично и изградени с прекрасна музика, с прекрасна хореография. Точно преди 2 години се роди идеята да направим музикално-танцова постановка по някоя известна приказка. Решихме това да е Сливи за смет и след като уточнихме към коя фолклорна област ще се ориентираме, решихме Северняшка. Съвсем логично дойде идеята да направим този танц с Мартин Мочков. Музиката написа Валентина Добрева и той дойде да постави това прекрасно нещо, което се получи. В момента, в който влезе в репетиционната зала, децата му изиграха определени неща, които той искаше да види, за да види техните технически възможности и съответно той ги хареса, а вече в процеса на работа и те харесаха него. Затова работихме много лесно, много приятно, емоционално и мисля, че се получи една много добра и хубава постановка. Децата изпълняват с удоволствие. Винаги, когато я танцуваме, винаги споменават много добрите репетиции, които преминаваха с Мартин. За това пожелавам да е жив и здрав. И още много, много, много творчески успехи и красиви продукти на сцената. Мартине, бъди здрав, пожелавам ти успех и всичко най-добро в начинанията, които ти предстоят. Честит юбилей, Марто! Желая ти най-вече да си здрав и много нови творчески успехи да имаш. Нека да си пожелаем и за в бъдеще да имаме много успешни проекти с него и да бъде, като пожелание, по-събран и целенасочен.
Искам само да му пожелая дълги години още да твори и най-вече да е здрав. Желая му от все сърце много радост, много бъдещи успехи и от мен всичко най-хубаво, с най-хубави чувства, Митко Манев. Да му честитя юбилея и да му пожелая още дълги години, здраве и творческо вдъхновение на много лета. Моето пожелание към теб, Марти, е да бъдеш горд, удовлетворен и щастлив от постигнатото, а всички ние ти желаем дълголетие от здраве, не стихваш с страст към родното изкуство и още нови и вълнуващи проекти. Честит празник! Там, където съм се опитвал да правя нещо, съм го правил от сърце, защото си обичам мой народ, моите традиции и моя фолклор. Аз бих искал да пожелая на Мочков, на колкото и години да стане. Това е най-хубавата възраст, която той в момента навършва. Но и 2 пъти повече години да натрупа върху себе си, нека да запази тази вяра, тая искрена обич към традицията, към фолклора, към народа си. И нека да си остане такъв. Ние даже понякога се смеем. Какво беше? Мочка.com. Мочков, той работи. Той някак си чрез работата си живее. Той е и в залата с танцорите, но когато има нужда, той ще отиде да работи всякаква друга работа и винаги музиката, народната музика, ще оглася мястото, където той работи, каквото и да работи. Нека да запази в себе си всичко това и да не го промени. Едно, 2, 3, 4, опа! Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вчера ви направих една забележка, то не е забележка, но едно допълнение. Значи, когато сме направили това пляска, седиме, от тук трябва, нали, дайте да го уточним с това сигурни на ум, да има някакво напрежение. Следващия момент, когато посочиме юмрук срещу него, той почва да играе. Ние се обръщаме на раз. Значи на раз се обръщаме с гръб. И погледът е прикован в змея. Не го знам къде ще бъде разположен. Пак трябва да има напрежение. И точно на раз от вашата игра трябва да стане обръщане. Значи вървиме така. Раз, и пак да има някакво. Не трябва постоянно да има някакво напрежение. Така, минута малко логик и... В момента гледате уникални кадри от 2000-та година. Мартин Мочков поставя един танц без музика за спектакъла на Нешка Робева «Два свята».
Мочков работи не много дълго, около 3 години в шоуто на Нешка Робева. Тези момичета и момчета, заедно с тяхната ръководителка, създадоха всъщност един нов вид музикални спектакли, където се съчетават елементи от художествената гимнастика, етномузика и народни танци. Това беше уникален колектив. Пътуваха много из цяла България и в много страни по света. Два свята бе игран 26 пъти пред препълнена зала, едно в Националния дворец на културата, а също така и на Бродуей, където преди тях българска трупа не бе стъпвала. Харесва ли сцената? Абсолютно. Да, хубава сцена, красива зала. Нашите хора чакат за репетиция. В продължение на 3 дни, от 23 до 25 ноември 2001 година, Театър Сити Сентър прие спектакъла «Два свята» и, колкото и невероятно да звучи, зрителите действително бяха много. Залата беше пълна. И 3 дни. Лудница, както личи от тези кадри. А ето и част от нашите хора. Штрак. Оказа се, че случайно пазя кадри от първото пътуване на трупата National Art в Турция. По стар навик Нешка се грижеше и за културното израстване на възпитаниците си, водейки ги по места, които имат важно място в историята на човечеството. Имаше и моменти, в които Мочков и компания доказваха, че са артисти не само на сцената, но и в живота. Както, например, в тази работилница за мраморни изделия, пак някъде в Турция. А това е Израел. Няколкото успешни представления не бяха достатъчни на танцорите. Шоуто си продължаваше и по кръчмите. Животът е сцена, както е казал Шекспир. Ето още една сцена, доста травмоопасна за хора танцори. Вие публика ли сте или какво? Два свята се вика, не е ягодка. Ще викаме два свята. Няма да минават центъра. Минете в центъра, се вкараме гол. Мочков като треньор, но не го послушаха. Минаха център. Добре, че беше вратаря. Тук и вратаря е безсилен. Гол. И, разбира се, мъртво море. И нашите хора от шоуто. И те тук. Световната шампионка и солистка в два свята Криси Шикерова побеляла от мъртво морска сол. Кой си ти такъв бял? Мочко. А ти? Ти не си толкова бял. Я? Еха, я. Имаше и сериозни моменти. Много сериозни. Настана времето, когато Мартин Мочков и неговите приятели посетиха Божи гроб и станаха хаджии. Те по този начин не се могли да се подпират за почиват, се почва да увиси.
великия и велик танц Проклятието, така наречените гарги. Всъщност тогава го срещнах за първи път и беше изключително вълнуващо да го правим този танц, да работим заедно с него. Бих казала, че беше едно таинство или по-скоро дори посвещение. Всеки танцор има своето посвещение в танца. Аз бих казала, че моето е именно чрез този танц. Мочков е прекрасен творец, вдъхновител и заради него в момента сме тук, за да покажем част от неговото творчество. За мен Мочков е огромен приятел и го правя от сърце да дойда да участвам в неговия юбилей. Съм изключително щастлива, че участвам и с танца гарги. Аз съм гарга, видна гарга. Видна гарга, ветеран от войната. Ще играем. Добре. За Мочков нещо? За Мочков. Мочков е прекрасен, затова сме тук да играем за него. Какво да кажа? Много го обичам, ама много щур. Много щур. Не го слуша главата. Обаче пък много надарен. Бог дал, да твори. А вие? И ние го познаваме и много го обичаме и се радваме, че имаме възможността да работим с него. Някой друг нещо да каже? Ние сравнително скоро сме запознати с него и с неговата дейност, обаче със сигурност по времето ще разберем за още някакви творби, които не сме видяли. Какво да кажем? Освен, че Мочков е един, за колкото и да не ни се вярва, радваме се да си и се гордеем с него. В момента гледате кадри от 2002 година, когато Мартин поставяше танца Проклятието, по-известен като Гаргите за спектакъла на Нешка Робева «Орисия». Това беше уникален спектакъл, осъществен от трупата National Art, в който Мочков постави два емблематични танца. Предлагам просто да погледаме малко и да се насладим на процеса на създаването на един безспорен шедьовър. Защото погледа ви е напред. И съответно и с периферно зрение, защото се движим наляво. 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, още една осмица. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, раз. И раз, 2, 3, 4, раз. Не действа, Мария, не действа. Тоест, като опътването си, просто да се види, има някакъв учет, като стои, те се вижда. Не, виж как не бъде. Обърни се аз срещу мен, обърни се. Сгъни малко сега. Това трябва.
Каката сега не се точи? Не е удобно. И раз, два, три, четири. Раз. Сега беше по-добре. Това трябва да се случи. И раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Ма по-отчетно късвам. Е така да случи. И раз, два, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Всичко е много добре, само че ако можем да стиснем зъби още един път да го направим. И Ето така, стискайки зъби, се раждат шедьоврите. Само че, както виждате, те репетират без музика. Малко хора знаят, че Мочков участваше и в създаването на крайния вариант на музиката за гаргите. И от влизането на тъпана да влезе този тъпан с теб. Да, става 3, става големо мазано, виж какво става. Значи, тук има ли тъпан? Чакай сега, значи тук излизат. Тук изкачат ударните, нали? Това си остава. Така. И тук от влизането на тъпана какво случва? Случва се това, сега. Ето тук, да, тук. Да, си ми запаши. Това отдолу фон. Отвира. Да. Долу. Да. Нали основата трябва да бъде това? Това, което е записано. Това ли трябва да се чува най-сигурно? Това ли трябва да е отгоре? Опитайте го. Защото Пусни го сега с записа. Да. И Митко тръгни, те колко са. Пусни го да го чуем. И отдолу има един тъпан, който разбива. Да. Обаче, понеже има и барабани... Фактически ще се получи, аз съм почти на всяко време. И той... Всички го блъскаме силно добре. Трябва да е абсолютно прецизно. Я да го опитаме, дайте да го. Добре. Началото влиза на 2, на раз-два влиза. В смисъл, после почваме на 4 да ги въртим. Не, плейбек ще му пуснати. Въпросът е да го направим. Това е... Пише барабани, че запише това. Техническата част, защото ако му пуснат, те ще му пуснат метронома да свети. Ако влезе точно и всички ако се направи. Или после се дига. Или ще го записваме на метронома. И могат да го дигат оттам. Митко, ти провериш ли нещо в самия си ритъм? Може ли ти върка си ушал? Само това правя. Одисия, един много сложен спектакъл, защото музиката носи характера на българското. Но тя не е фолклора, с който те са свикнали. И тук вече беше много трудно да се, така да ги убеда. Първо, че тази музика е наистина българска.
И че върху тази музика може да се прави българския танц и бях чула за еркечкото, че може би от него или от Георги Андреев. И така решихме тези гарги да направим върху еркечкия танц. И си спомням Мартин как работеше долу в залата пред огледалата с танцорките и как минавах да ги видя и понякога му казвах, не, това, моля те, помисли нещо друго. Той мисли, накрая стана знаков танц, както и музиката стана знакова. За спектакъл Орисия. Музиката ми извика един ден в нейната канцелария и казва, ева да ти пусне една музика. Тя мислеше да прави Арамии, мислеше, така беше решила да прави след 2 свята, нали, спектакъл. И ми вика и ми пуска музиката. Слушам аз. Мълча. И тя казва, ние ще правим Орисия. И тогава Влади, ако щеш ме вярва, ми тръгнаха сълзите. Тя вика, що плачеш? Викам, защото виждам спектакъла. И той наистина става много тежък спектакъл, много труден, история на България, която ние трябва да я запазим. И благодаря на нея за това, че гласува доверие не само на мен, но на цялата трупа. В залата беше една, извън залата беше друга. Тоест, ще го кажа направо, беше майка на всички. И се грижи за нас, за което и благодаря. И да е жива и здрава дълги години. Как го намери Мочков? Аз мисля, че той ме намери, а пък да знам, може и да съм го намерила. Времето лети. Не знам. Някой доведе ли го? Мисля, че го доведе Асен, може би. Асен, да. Мочков. Тук беше някъде. Там. Пората ли втората врата? Тук ме беше. Това е тя. Занимаваме да се. То сега нещо друго. Да. Така. Какво е това? Това е... Тук с Мочката изкарахме 3 месеца. 2-3 месеца мисля, че беше. Повече 6 месеца бяха. Няма значение, 2 или 3 или 6. Ама тук спяхме временно, докато си намериме квартира. Тук имаше едно легло, тук имаше още едно легло, масичка. И тук си живяхме, докато правихме Орисия. Не, първо. Орисия, по време на Орисия. Свята. Не. Орисия. Орисия, сега ще кажа защо. Интересната история всъщност за Самуилови войници. Помниш ли? Помня, да. Значи ние по принцип горе-долу към 7-8-9 часа вечерта свършихме репетиции. И свършихме репетиция, идваме тук по едно душче и правим си нещо за хапване. Хапнахме, пинахме по 50 грама и викаме, айде ще спим, ние сме отрепани от репетиции и си лягаме. Лягаме си Влади. И тогава Нешка Робева, госпожа Робева ни беше вече дала задачите кой какво да прави за Орисия, кой какво да мисли. Имаше задачата за гаргите, тогава не беше гарги. Проклятието в името на Орисия, да? И Самуиловите войници. За мен беше най-важното всички тези млади хора да събудя техния творчески потенциал и най-важното да ги накарам да си повярват. Когато му възложих, Мартин е правил много танци, както и другите. Няма да ги забравя, когато така се строиха пред мен и аз казвам, какво чакате, почвайте, нали, ще правим шопско или нещо друго. А те казват, ами чакаме ви, вие сте хореограф. Казах, при мен хореография с молив и лист не се прави. Вие ще показвате каквото можете, аз ще ви казвам кое да, кое не. И си лягаме. И вече съм се унесъл и по едно време Мочко вика, става и вика, готов съм с Самуиловите войници. И аз викам, как така си готов? Готов е, бе, съну, току-що дойде ми отгоре и слизам долу да го правя. Викам, къде слизаш? 12 часа.
Даже вика, сега ще се обадя на Нешка Ромева да дойде долу. Викам, ти нормално ли си? Тя спи, как ще се свърна по никое време? Помниш ли? Да, значи случай беше, аз ще разкажа. Аз те оставих после и викам, поправяй се. Да, случай беше 12. А тя дойде, нали? Тя дойде в 5:30 сутринта, защото звъннах 5:30, аз работих до 5:30 сутринта. Това вече това не го знаех, ти си работил. Направих всеки един какво да изпълнява в самия танц като характер. То беше повече театрално изпълнение, фолклорен театър, така да го кажа. И се обадих в 5:30 сутринта и тя запали, имаше една жигула, Лада, 1200. И дойде, вика, ти си лъв, вика. Сутринта в 5:30 и дойде и обяснявам, тук така. Мочков, нищо не разбирам. Викам, викам, добре, ще ми дадеш пенсионите цяла седмица да направя танца. И то точно така става. И един четвъртък влиза в залата. Да. И аз спирам да работя. И да видим какво сте направили. Викам, какво сме направили? Нищо не сме направили. И така казах и аз се притеснявам. Много ви моля, оставете има да творя. И тя вика, ти пак си луд. И напусна залата и ние направихме танца. И в събота вика, танца го искам. Защото само ме чакаха да си направя произведенията. И в събота всъщност премиерата закъсня, премиерата на Одисея закъсня, защото Мочков си беше срещу добре работата. Да, аз по един момент, то трябва да ми дойде горе, нали? И отиваме да слизаме долу и гледаме народ. Деца, родители, залата пълна. Викам, на Нешка, ние какво ще представяме? То състезание ли има? Поема? Не, вика, дошли ще да гледат твоите танци. И така се получи, наистина положително въздействаха и след изпълнението на войните на Самуил нямаше ръкопляскане. Викам, край, аз се провалих. Ще се прибирам в Пловдив и това е. И тя стана и започна да ръкопляска. Браво, Мочков! Това бяха нейните думи. Самуиловите войни, то е наистина една драма. Там повече, по-силно трябваше да бъде внушението, може да се каже сугестията, нали, мисълта. Там няма рипни ми, хлопни ми, тропни ми. Там всичко е напрежението на тялото, самата трагедия, нали, защото това е една огромна трагедия за нашия народ. И там аз си спомням не толкова като постановка, колкото самото участие на Мочков. Просто той го преживяваше. Така че там е много, как да кажа, там беше много сложно. Много сложно. Здраво! Как да не остарям? Какво става, бе? Аре, след Аре, вие сте верно сме си виждали. Как? Това са едни големи приятели, които и се молим. Ти, здрасти. Звъна му сутринта дали ще идва, не дига. Викам, той е сложил маската, само имате, не мога видите да. Огън Би! Ей, къде си, бе? Айде, Огън Би! Огън Би! Митко, кажи нещо за Мочков. За мочката.
Професор Мартин Мочков. Събрали сме се да го уважим, защото наистина заслужава този човек. Както се шегуват колегите, събрали сме се да разходим тоягите с емблематичния танц Самуилови войни. Кажи бе, Огън Би. Ще се постараем всичко да бъде окей. Били в една група с тебе. Митко Стоянов, ти къде си бил? Втора. Много по-над къде съм бил. Втора. Той е другата група. Втора. Средна група, която е високите са ясни. Тази средната група, нали така? Там бяха Митко Стоянов, Мариан. С Мариан беше, да. Митко Печката, Евгений. Евгений, ти коя група си играл? Втора. Не са дошли всички, но се надявам да се съберем, за да можем да направим репетиция. Ако не дойдат, друг вариант имаш ли? Имам план Б. Печката са... Преди 23 години Фифи беше до мен и аз бях втори. До мен беше Мариан и след това беше Голял. Бъркаш се. Така беше. По-добре е да сме трима и двама отзад ще останат. Ами ако дойдат, другите ще отводим 4. Аха. Ако дойдат. Раз, два. Любопитно е да се види как тези момчета разхождат тоягите 20 и няколко години по-късно. И то защо? Заради 50 годишнината на Мочков. Сега, 2, 7, 8 и раз, 2. Абе, когато се обърнеш да само сменеш сърцеляво, човек. Ето ги. Ето. Дясна долу, лява горе. Засилваш. Сменеш, въздух да сменеш. Ръцете. Не сме се събирали от 23 години. Този танц е направен 2001 година и като за начало е горе-долу. Перфектно е, бе. Направихте го точно е така. И сега са вече оплаквачките и тримата. 1, 2, 3. Да. Дайте пак да го направим. Той навършва една прекрасна възраст. Той сега е в младостта на своя творчески период. И много ми се иска така да продължи да твори. Може би няма да стигне върха, който достигна с гаргите от Орисия, нали? Но пък ще направи други интересни постановки. Аз ставам на 50, но душата ми е на 20.